Здравейте! Днес сме настроени за експерименти. Ще приготвим брускети с смокини и авокадо. Това е една популярна средиземноморска рецепта, която всъщност ние не сме опитвали и ще го направим заедно с вас. Ние сме без рукола, започваме. Трябва да си приготвите хубав, качествен черен хляб. Ние ще използваме такъв, който е приготвен с квас и е с ръжено брашно. Смокините ще ги нарежем на ето такива слайсове. За една филия хляб ни трябва приблизително една смокиня. Както са така подредени, не ги разделяйте и ги прехвърляте директно върху тава за печене, която е покрита с готварска хартия. Наредете парченцата смокини в тавата и след като ги подредите, трябва внимателно да ги полеете с... Аз ще използвам сос-нар. Но ако нямате сос-нар, въпреки че той се намира навсякъде по турските магазини, можете да използвате вместо него балсамов оцет. Трябва да сложите върху плодовете, така че при печенето да поеме леко киселия вкус и да карамелизира. Тези смокини отиват във фурната на 180 градуса и ще ги печеме около 7 минути. Вземете едно авокадо, срежете го на две, извадете костилката по този начин и извадете в една купа зелената част на авокадото. Става като подпъхнете една лъжица, по да излиза целия. Ако нещо ви е останало, може да го оберете. Казвам го още веднъж. После подпъхвате лъжицата и изваждате зелената част. Каквото остана, го обирате. Авокадото е плод, който много бързо се окислява и се сменя цвета, и за да запазим неговия цвят, веднага след като го извадим, ние ще го полееме с сок от половин лимон и след това трябва да го намачкаме с вилица. Хубаво е да използвате добре озрял плод, за да ви е по-лесно да го направите. Ако обаче нямате такъв, можете да го направите на купчета. Според мен ефектът ще е абсолютно същият. След като намачкате добре авокадото, трябва да добавите една супена лъжица тахан. И отново разбъркваме добре, за да се смеси съставките. Сега трябва да добавяме малко сол. Ако са минали 7 минути, изваждате смокините и на тяхно място слагате за 2 минути филийките хляб, за да се запекат добре от двете страни, да станат като тост. Може да ги изпечете и на тоста, разбира се. Вземете една препечена филия хляб, намажете с пастета, който приготвихме, като се опитате да изравните и да е еднакво количеството навсякъде. След това вземете един нож и с обратната страна се опитайте да направите черти върху пастета. След това ще подредим отгоре смокини. Една смокиня е достатъчна за един тост. Поливаме с няколко капки мед и накрая поръсваме с сусамо. Приготвихме този средиземноморски тост за първи път и вкуса му много ни изненада. Той наистина е приятен. Комбинацията между неутралното авокадо с тахана, хрупкавият хляб, чудесно изпечените леко кисели смокини и медът отгоре е просто незабравима. На мой вкус това обаче по-скоро може да бъде сутрешна закуска, много здравословна сутрешна закуска, отколкото предястие. Мисля, че ние просто да сме свикнали с толкова сладки предястия. Ако рецептата ви е харесала, не забравяйте да се абонирате на нашия канал, защото ще експериментираме още. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукола.